Бяхме там, ние бяхме трима от Старозагорската опера. Имахме множество концерти, много изяви, конкурс за млади оперни певци, явих се на два, имам две награди. След това поддържахме дълги години контакт и имах, така да се каже, и щастието, и нещастието да го изпратя в последния му път. 93-та година в храм паметник Александър Невски, както знаете там, до този момент, допри да почини блажена му памет патриарх Максим, до този момент там бяха опявани само патриарх Кирил, цар Борис и Борис Христов. Няма да забравя мига, когато изнасяха Борис Христов от храма, площада отпред беше почернял от народ и на целия площад се носеше лакримозата, това е дял от реквиема на Верди, се носеше на целия площад лакримозата в негово изпълнение. Това беше нещо пократително. Всички плачеха, просто беше... Да, така.